Полицията в Лос-Анджелис съобщи, че е започнала криминално разследване на смъртта на актьора Матю Пери. Звездата от хитовия телевизионен сериал «Приятели» почина през октомври от остри ефекти на кетамин, съобщиха тогава медицински служители. Разследването ще проучи как актьорът се е здобил с анестетика кетамин, открит в организма му. Като фактор, допринесъл за смъртта му, която беше обявена за злополука, беше посочено и отдавяне. Полицията в Лос-Анджелис потвърди, че работи с Агенцията за борба с наркотиците и пощенските служби по разследването на смъртта на 54-годишния актьор.